Здравейте, аз съм Шаро Хекси и както виждате днес играем Minecraft Build Battle и да видим каква ще бъде нещата тема. Имаме Cowboy, имаме Cookie, имаме Lake, имаме Unicorn, имаме и Octopod. Така. Дайте да направим един Unicorn, не за друго, защото ще стане забавно. Моля ти се, не Cookie. Ах, за бога, добре, ще правим Cookie. Сега ще направя най-сладката закуска ever, която сте виждали. Първо да си изградим нашата маса. Така. Ето така. Всъщност може и да го направи в легло. Но пък... какво такова? След което... да направим повърхността на нашата маса. Ето така. Тук обаче срещам един малък проблем. Че... трябва да го издигна малко нагоре, така че... сега ще го оправим. Вуаля, готови сме. Сега това трябва да го издигна. Ето така. Май ще стане твърде малка масичка обаче. И може би ще трябва да го големя. Не съм сигурен. Оф, да. Сигурен съм вече. Като видях колко малко място ми остава отстрани. Ето така. Първото нещо, което ще направя е една чаша. Добре, да речем, нека бъде стъклена чаша. Трябва да бъде малко по-голям обаче. Ето така. Чаша вода. Идеята ми май няма да стане кой знае колко впечатляваща. Оф. Нещо не откривам това. И сега тук отстрани ще направя едно куки. Така, че така се прави бисквитка. Гейте сега. Взимате. Ето едно такова гордо се доближава до цвета, не за друго го взех. След което, опа, идвате тук, избирате си цвят и ауф, ето ги, скарах си акъла, към където съответно ги нямаме. Това обаче ще го преместя. Ето така. И това даже може да го направим квадратно. Ето така. Да наслагам малко повече шоколад по сладките. След което може да си довърша масата на спокойствие. Може да направим един стол набързо. Човек няма да мога да направя силно, защото много малко време имам. Но пък стол ще успея. Ето така. Оп. Сега. Тук ще използваме до това. Всъщност. Ето така. Мисля, че ще стане красив стол. И по-светлата версия на това е... чакайте, къде отидох? Изгубих ги. Of damn. Аха. Това е light, всъщност ще трябва по-тъмната да взема, защото аз съм използвал по-светлата. Ето така. И това е нашият завършен стол. Имаме бисквитка, имаме вода. И друго, какво мога да направя? Бисквитки с любов, освен да направим. Аз друго не се сещам какво мога да направя.
така. Уж беше поставен ефекта, пък аз не го виждам. Защо не виждам ефектите? Изключил съм си частиците ли? Аха, готови сме. Тук имаме една бисквитка, която просто е разплёкана на земята. Давам гуд. Малко неприлично нищо, ама... Това си нямам идея какво е и затова няма да гласувам. Интересно, че останаха много хора. Очаквах повечето да напустат. Имаме още една обикновена бисквитка, която обаче е с нещо черничко и не ми харесва. Няма да гласувам. Пък е 2D. Тук имаме Cookie Monster. Човек, който ще изяде бисквитка по-голяма от него. Ще дам окей за това. Въпреки, че не го заслужава. Ай, брат, съжалявам, написал си го на китайски, не знам какво пише и затова няма да гласувам. Намерих си оправдание. Сериозно ли никой не успя да направи нещо по-различно? Само аз си направих някаква друга простотия. Ай, то пит се опитал да направи нещо подобно, ама... Това по-скоро ми прича на някаква... По-скоро парче от тиква. Тук имаме бисквитено дърво ли, какво е това? Не знам. Ще дам окей, колкото да ми даде точици. Това ще спечели. Това заслужава легендари. Това е моето, моят стол. Гледам в ръцете държат супер пулп. Why the fuck? Чайте си го скрина. That guy will win просто. Това чудо спечели. Няма какво да кажа. Аз съм второ място. Поне според това, което виждам. Пък според това, което хората са решили, ще видим на кое ще бъда. Не разбирам идеята на това, съжалявам. Какво трябва да бъде това отстрани? Иха! И баси дългата ръка, човек! What the fuck? Огнена бисквитка. Явно още е топла. Много ми е интересно защо някой дава супер пуп на някакви нормални неща. Е, това например не е много нормално. Защото е с дърво отстрани и бисквитката е някаква много странна. И вуаля, аз съм на 6-то място, това спечели. Въпреки, че му вас според мен заслужаваше повече с човечето, ама това е гениално и другото е гениално по същия начин. Аз чак 6-та позиция... Не знам кои други може да са пред мен, ама... Чак 6-то не ми се вярат. Няма значение, важното е, че моята идея се открои от останалите и беше малко по-различна. Не ми стигна време да направя и човечето и да. До там. Това ще бъде всичко от това видео, надявам се да ви е харесало, ако е така може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и очаквайте. Бай бай!